Преди месец Пиер Лувриер съобщи, че активите са придобити за 1 евро с ангажимент да се изплатят дълговете на компаниите на стойност 900 милиона евро. След това Националната агенция по приходите наложи запор на акциите, а Комисията за защита на конкуренцията започна разследване. На 30 март антимонополният регулатор е изпратил писмо до LIC33 на адрес в Париж, посочен на сайта на дружеството, с искане за информация за тези сделки. На 14 април обаче писмото е върнато обратно с отметка от френските пощи, адресатът непознат на посочения адрес. Комисията за защита на конкуренцията ще продължи с усилията си да получи информация от очертаващата се като компания Фантом LIC33. Получените досега отговори поставят под съмнение дали изобщо има реални сделки по прехвърляне на собствеността. Към този момент в комисията не е постъпвало запитване за разрешение за тези сделки, както се изисква по закон. Няма и уведомление от Европейската комисия LIC33 да е поискала разрешение от Брюксел. След получаването на цялата изискана информация от въпросните 7 дружества, Комисията за защита на конкуренцията ще прецени дали са налице основания за образуване на производство.